Здравейте от центърът на Лондон. Българите тук отбелязаха денят на българската писменост, просвета и култура по един изключителен начин с фолклорен флашмоб. Елате с мен, за да го видим. Месеци от ненародолюбивите нашенци да извадят разрешителни и да организират хоро на метри от сградата на британския парламент на брега на Темза. Повече от 200 души събра инициативата, която включваше специална хореография между фолклорни и поп танци. Направихме едно страхотно българско хоро, да покажем на света, че сме живи, че съществуваме, че където и да сме, можем да сме заедно. Вместваме се чудесно в обществото на английската култура. Всички са, да кажем, аматьори, но изключително отдадени на българските народни танци и бихме желали да популяризираме това дори и сред чужденците. И въпреки, че не сме в България, държим да го отбележим точно тук в центъра на Лондон, да тропнем едно торце и хората да видят България. Много малко знаят за нас, много малко знаят за България. Аз съм горда, съм българин, защото там има много мили хора, много ми липсва България. Тук в Англия понякога има лоши хора. Звукът на гайда под прозорците на Дейвид Кемерън успя да събере множество англичани и гости на Лондон. Макар и много от тях да не знаеха дори къде е България, решиха да се хванат на хорото. И много обичам България и много обичам народни данците и за това съм тук, че съм много горда, че мога да танцувам от вашата музика. По данни на британската преса, в Лондон живеят над 100 000 български граждани или един български областен град, където 24 май беше дори по-цветен, по-истински и по-български. За здравей България от Лондон, Николай Барулов.